Who told you could do it like this? Who told you could do it like? Who told you could do it like this? Who told you could do it? Who told you could do it like this? You can't do it like this one. Who told you could do it like this? You can't do it like this one. Who told you could do it like this? You can't do it like this one. Who told you could do it like this? You can't do it like this one. Said Star Blaze hard with the Chris one. Race over to race, see who's the champion. Аз съм Тони, хиената ми викат. Камен, черен ми викат. Цели? Аз съм тапата. Аз съм Блек, от АБС и от DST съм. Вижте да ме викат. Кой ви любимия стиг от брейка? Пауър. Пауър. Suicidal Freestyle. Предпочиташ импровизация или хореографското звучало? Импровизацията. Защо? Шоу става, като импровизираш, всеки път е различно. Вие нещо гадите ли сте, а? Да. Кои са най-добрите в България? Коя е най-добрата брейк формация? За мен са Electric Force. Electric Force, да. Оценявате ли това, че те не участват и само организират ситуация? Да. Те все пак са организатори, е много трудно да организират едно такова състезание.
ще да спечели? Ами да очакваш на такова голямо състезание много относително, защото има много добри отбори, които участват. И не винаги преди състезанието са готини много, обаче в един момент нищо не можеш да знаеш какво може да се очаква. Предполагаш. Се надяваш. Alibaba Important Tables Crew. И Alibaba е 4 грамофона екипаж, това е нашата група, аз съм DJ Санчо, това е Иво главата. И сме най-добрите.